Здравейте на всички! Казвам се Галина и съм лайф коуч. Тук в този канал ще говорим за нещата, които ни пречат, въпросите, които не си задаваме или не можем да си отговорим. Но като начало сега ще ви обясня какво точно представлява лайф коучинга. Лайф коучинга е един процес между коуча, треньора, който е за личностно развитие, тъй като има много различни сфери. Но тук ще говорим за личностно развитие, мотивация, друга гледна точка и как да решим сами проблемите си или с помощта на коуч. Лайф коучинга е процеса между клиента и треньора. Треньора той насочва клиента с правилните въпроси и като го изслушва внимателно, за да може да зададе или да води по пътя човека от среща, какъв проблем иска да реши, как иска да си определи целите, има ли такива в момента. И като цялостната картина е лайф коучинга процеса. Това представлява кой съм аз тук сега, какъв искам да бъда. Нали? Разликата между психолог, терапевт и коуч е тази, че психологът се връща назад във времето и лекува травми. Не, че в самия процес не откриваме такива травми, но по-скоро лайф коуча определя и помага да води по пътя напред. Не можем да лекуваме стари травми, това не е в нашите правомощи и нашата работа, за да може да се разграничи какво точно представлява. И това е разликата. Коучинга е насочен към сегашния момент, бъдещия момент, конкретни действия за постигане на желаната промяна, осъзнаване, промяна на начина на мислене, като поглеждаме от друга гледна точка на нещата, разглеждаме от друг ъгъл, фокусираме се върху цел, която имаме и така живота да върви малко по-леко съответно. Общо взето с правилните отворени въпроси помагаме на клиента да изясни нещата, които иска в живота, слушаме внимателно, без осъждане. Един от основните проблеми в днешно време е, че хората не комуникират с близките си. Притесняват се, имат много ограничаващи вярвания. Егото пречи, когато не могат да се доверят на близките, като се страхуват от осъждане, от упреци, от неразбиране. Много е важно, когато можем да говорим с някой близък и самата комуникация, която срещам с клиенти, е това, че когато човек започне да говори, обсъжда проблемите си, търсиме решение, тогава той, това е процеса на коучинга, самичък си намира отговорите. Коуча не дава съвети, не осъжда, той само слуша и търси правилния въпрос, за да намери клиента своя отговор. Затова казвам, че самата комуникация е много важна и трудно в днешно време човек може да комуникира поради такова време живеем, че трудно се доверяваме на близки, познати и така нататък. Създаваме пространство, което разговор да бъде открит, клиента да бъде спокоен, няма това напрежение, което се притеснява, когато говори с някой близък човек. Така по-лесно се поставят ясни цели, определяме ценностите, решаваме кои са страховете, които ни пречат, как като променим гледната точка можем да преценим, че това не е истинския страх, това не ме води до никъде. Това са едни осъзнавания, които идват с моментите при намирането на всеки отговор. Също коучинга насърчава отговорността.
Когато човек е отговорен, той действа, предприема съответните действия, не отлага нещото, което също много пречи в днешно време, че постоянно отлагаме, тъй като се страхуваме, имаме неща, които ни пречат, вътрешни убеждения. Най-големия проблем е сами да се убедим, че можем да го направим, че искаме да го направим, каква е нашата цел, за да направим определените неща. Като пример, за да ме разберете правилно, имам проблем с килограмите, но не предприемам никакви действия. Кое нещо трябва да направим? Да си купим спортен екип. Второто нещо е да го сложим в раницата или да го облечем, да отидем на стадиона или някъде да се разходим или да влезнем в този фитнес, защото не е толкова страшно. Да влезнем и да направим тренировката с всяко повторение, всеки ден, през ден, без значение колко пъти го правим. Колкото повече пъти го правим, вие така ще се чувствате много по-уверени. Следващия път ще бъде по-лесно. На петия път ще бъде по-лесно. Това, че имаш карта, но не ходиш, няма как да постигнеш желания резултат. И то не е въпроса само в отслабването. Не е въпроса само да си стегнем тялото. Целият въпрос е: аз обичам себе си, аз искам да подобря себе си, аз се грижа за себе си, аз мога да го направя. Аз мога да ходя 2 пъти седмично на фитнес. Тази увереност, която придобиваш, когато си казваш аз мога да го направя, ти го правиш месец, 2, 3. Следващото начинание, което искаш да предприемеш, ти ще бъдеш по-уверен, тъй като си казваш аз успях да отида 3 месеца ходя редовно на фитнес, аз имам подобрение, това не е толкова страшно, сега мога да предприема и следващата крачка. Аз мога да се поставя на определена диета спрямо моите нужди, ще намеря човек, който да ме консултира или социалните мрежи, без значение как. Но след като имаш увереността, че можеш да започнеш с нещо, можеш да си дисциплиниран да го правиш, така ще бъде по-лесно със следващото начинание, което започнеш. И всичките тези неща, когато малко по малко предприемаш крачка, действия, търсиш, намираш решение на проблемите си, това ще ти помогне като цяло в живота, с всяко едно начинание, с всеки един успех и най-вече ти ще се чувстваш добре, защото това е твой живот. Ти си този, който трябва да се грижиш за здравето си. Ти си този, който трябва да направи нещо в този живот. И ти си този, който като се обърне след 20 години и каже: и супер, браво, беше ми трудно, не е лесно, но го направих. Така даваме пример и на децата си. Така даваме пример на околните и близките. Така ги заразяваме с тази мотивация, това желание да се грижиш за себе си и получаваш освен увереност и уважение. Тъй, че не се притеснявайте, всичко може за всяко нещо може да се намери решение. Ако ви е интересно, последвайте ме, изпратете го на близък, който има нужда и подкрепа, без значение с какъв проблем е. Последвайте ме за още много интересни неща, които възнамерявам да помагам на хората. И за това правя това видео и този канал. Искам да мотивирам хората и да им помогна да живеем пълноценно живота си, въпреки целият негативизъм, който срещаме, или перфекционизъм, който виждаме в социалните мрежи. Но ние сме някъде там по средата и трябва да продължим да живеем. Обичам ви и бъдете щастливи!